Ако това ви е познато, вие вече имате сериозни проблеми с мухълът и влагата. Мухълът и влагата са едно от най-вредните неща, които може да имате в своя дом. Вие сушите вашите дрехи вътре или пък банята ви няма добро проветрение, всяка сутрин се будите с влага по прозорците, а пък по стените виждате огромни мокри петна. Това е голям проблем. Защото хората, изложени на влага, доста по-често боледуват, активират се алергични реакции, имат и кожни раздразнения, като гъбички, например. Още нещо, уврежда ви дишането, проблеми с съня, тъй като когато спите във влажна стая, вие поемате по-малко кислород, който вреди и на вашия сън. Раздразнителност, това води до проблеми и с нервната система. Ако вие се разпознахте в някои от споменатите от мен проблеми, имаме ефективно решение в Technoman и BG и това е нашата селекция от влагоуловители. Ние гарантираме за нашия асортимент, както и най-достъпна цена на пазара. Можете да поръчате още днес.